Уважаеми ректори, уважаема професор Нейкова, уважаема госпожо Йовева, приятели, гости, студенти, имам удоволствието да открия тази прекрасна изложба, която Държавният институт към министъра на външните работи с директор госпожа Снежана Йовева даде възможност да присъства в галерия на Академия. Това е голямо събитие за нас и поредното доказателство за изключително добрите контакти и взаимодействие, което имаме с Външно министерство и с Културния институт. По този повод давам думата на госпожа Йовева, която ще каже няколко думи за изложбата, и разбира се професор Янков, който ще ви приветства за добре дошли. Добре. Добър вечер на всички, уважаеми господа ректори на висшите училища в България, представителите на прекрасния фестивал ФАРА, който се провежда една сграда по-нататък, професор Нейкова, скъпи колеги. Наистина много радостен повода. 20 години има институт по култура към Министерството на външните работи. Той върши много дейности, една от които е и да събира такива хубави творби, които виждаме тази вечер пред нас, от български и не само български автори. Енергично работенето, както каза професор Денчев, с Института към Министерството на външните работи. Наскоро бяхме с госпожа Йовева в Милано и там изпробвах на дълъг път, защото приятелите се избират за дълъг път. Изминахме доста дълъг път заедно, така че мисля, че от тук нататък работата е сигурна и ще измисляме се по-интересни и по-значими културни събития и изяви. Сега трябва да прочета поздравителен адрес официално от името на Академията. До госпожа Снежана Йовева Димитрова, директор на Държавен културен институт, Министерство на външните работи на Република България, град Бургас, 5 юни 25 година. Уважаема госпожо директор, от името на академичната общност на Националната художествена академия, лично в свое име, най-сърдечно поздравяваме вас и вашите колеги по случай 20 годишното от създаването на Държавен културен институт към Министерството на външните работи на Република България и откриването на изложбата Дипломация и изкуство, част 2, на която имам удоволствие да бъдем домакини в нашата галерия ателие. През 2019 в галерия Академия на Националната художествена академия в София бе представена първа част на изложбата Дипломация и изкуство, включваща емблематични творби от художествения фонд на Министерството на външните работи. Днес, 6 години по-късно, фондът на института е още по-богат, като след нас е и най-новата придобивка "Пейзажът вятър" на художника Алсет Мишев. Това е ето там, малката синя дарата. Жълта. Така. "Пейзажът вятър" на така, който ние съвсем скоро направихме Алсет Мишев, доктор Конолис Кауза на Националната художествена академия. Благодарим ви още веднъж за подкрепата в организацията на тържествената церемония в Акватер. Ценим дълбоко нашето дългогодишно приятелство и сътрудничество, обединени от общата ни мисия да популяризираме и представяме достойни постижения на българската култура и изкуство зад граница. Вярвам, че и за напред ще работим в съзвучие и подготовка на научни проекти в ползата на културната дипломация и развитието на младите автори в България. Пожелавам на вас и служителите на института крепко здраве, вдъхновение и идеи. Благодаря. И още един поздравителен адрес, който е от господин Владимир Крумов, областен управител на град Бургас. Поздравяваме ви с откриването на изложбата. Използвам повода да изкажа благодарност към Националната
се срещнат в общо усилие за споделяне на ценности, красота и традиции. Радваме се, че тя е част от инициативите по повод 20 годишнината от създаването на Държавния културен институт към Министерството на външните работи, една институция с важна мисия. Сигурен съм, че възможността да се докоснем до произведение на изящното изкуство от фонда на Министерството на външните работи ще допринесе за утвърждаване на естетически ценности, ще донесе много радост и вдъхновяващи впечатления на любителите на изкуство. Поздравявам всички, които с отдаденост си реализирате това събитие. Пожелавам на изложбата на многобройни посетители и нови хоризонти. Това е благодарението от областната управа. Аз искам да добавя, че ние прекрасно работим с община Бургас и с областната управа, благодарение на предишния областен управител. Тук е сред нас професор Ненкова. Академията се здоби с една много прекрасна постройка и ние съвестно и внимателно почнахме да я оправяме, да я монтираме и там ще бъде место, където нашите студенти също ще могат да се обучават. Благодаря. Уважаеми професор Янков, уважаеми професор Зарков, уважаеми дами и господа ректори, скъпи гости на откриването на нашата изложба «Дипломация и изкуство». Уважаема госпожа Алкалай, благодаря, че вие сте тук, наш партньор на Института по редица международни проекти. С радост гостуваме в Бургас, в прекрасната галерия към Националната художествена академия тук и показваме една емблематична изложба с отбрани произведения от нашия богат художествен фонд. Фонд, който наброява над 2000 произведения, които се помещават в официалните сгради, салони, официални кабинети, както и в нашите посолства и консулства. Тази изложба измина своя път в няколко балкански столици при завиден успех. Успяхме да я покажем в Националната галерия в Скопие, в Националният музей в Черна гора, в Цетине, а след това в Градската галерия в Подгорица. Гостувахме и в Националният музей в Сараево, а по време на посещението на господин Росен Желязков в качеството на председател на Народното събрание миналата година в Тирана, изложбата гостува в Албанския парламент. Всъщност се замислих къде е била премиерата на изложбата в България и трябва да отбележим, да споделя и да обявя, че всъщност премиерата е точно тук. Тази изложба не е показвана на софийската публика в този разказ и още повече, че днес тук има и една специална работа, която получихме в началото на месец май, когато бяхме гости на специалното тържество в италианския град Аква Терме, дарение от Ацет Мишев за обогатяване на нашия художествен фонд. Жълтата работа в ляво от мен е именувана Вятър и е мислена да бъде точно тя част от художествения фонд, за да бъдем така интензивни и бързи като вятъра. Това е представата на големият артист Ацет Мишев за така нашето партньорство. Другата работа, която бих искала да обърна внимание от тази експозиция, отново от него и получихме като дарение 2021 година. Това беше годината на COVID и труден начин за физическо общуване общо взето, но в Милано при първата ни среща и запознанство той беше убеден и уверен, че негова работа трябва да присъства в подобен национален фонд, какъвто ние управляваме. В експозицията са подбрани работи, които са били в официалните салони на нашето министерство. Тук ще видите емблематични акварели от Константин Щъркилов. Разбира се, великолепната работа от Баев и много други, които са силно характерни за облика на нашия художествен фонд и силно присъстващи като инструмент на културната дипломация. Тази изложба и гостуването и тук е израз на нашето отлично партньорство с Национална художествена академия. Ние преди няколко месеца с професор Янков подписахме стратегическо споразумение за партньорство и се надявам, че не само подобен тип проекти, но и задълбочаване и работа с
студенти, с стажански програми, с партньорство в популяризирането на проекти и на академията извън пределите. Ще продължим да развиваме. А сега с удоволствие бих искала да благодаря за библиотеката на филиала Каталога от първото издание на Дипломация и изкуство, за което споменахте ви, професор Янков, когато ние гостувахме във вашата галерия в 2019. Ето това е каталога. Надявам се, че ще имаме каталог скоро от тази. Заповядайте.